Цонев зад топката. Естествено, Драганов предупреждава футболистите на стената как да използват ръцете си. Цонев ще стреля, това е гол! 1-0 за Арда във втората минута от добавеното време на първата част. Невероятно изпълнение на Цонев, което хвана неподготвено Серджио Пан. Фантастично изпълнение от Радослав Цонев и след като преди 10-ти минути Серджио Пат нямаше никакви затруднения да отрази слабия удар на Александър Георгиев. Сега никакъв шанс за нидерландеца. Стъпка, всъщност две стъпки вляво. Тук вината би следвало да падне върху Серджио Пат, освен ако няма разкъсване на стената, каквото нямаше. Go, go, go!